Здравейте, днес ще търсим телефони! Това е Redmi, а това е Ulefone. Уж бил военен, там издържал на вибрация от бомба, ама явно издържа на хвърляне от джимито. Така де, номер 1 ще ги хвърля от тук. Номер 2 ще ги прасна с чук. Номер 3. Майко, вижте на какво станаха! Сега има още две. Номер 4 и номер 5. Номер 4! Пробиваме! 3, 2, 1. Майко! Сега е Улефона. Страшно. Добре, останете за номер 5. Номер 5! Майко, пука. Майко, почна. Сега ще пробваме с ти. Да го щупим. Майко! И сега ще пробваме с Улефона. Я чакай. Ух, че пука. Майко! И сега 3, 2, 1. Ай! Майко! Как мислите, кой е по-здрав? Не забравяйте лайк и subscribe.